Тонове уникален минерал се крият в недрата на родопите. Нарича се клиноптилолит и притежава свойството да пречиства водата и въздуха от замърсяване и радиоактивни елементи. Има приложения и в медицината. Какви са те? В репортажа на Станимира Иванова. Това е клиноптилолит, открита в България през средата на миналия век. През последните няколко години обаче стана по-известен като родопското чудо. А тук на метри от кърджалийското село Бели пласт се намира най-голямото находище на ценната суровина, за чието качество обаче местните хора разбрали едва в средата на 90-те. Рак лекувало, не знам какво лекувало и почнаха да идват там кариерата хора, които търсят. Като бомбон почнаха да ядат това камъка, разбираш ли? Лекува бъбръци, стомашни болести. В това вярват хората. За сега учените смятат, че този минерал е полезен след прилагане на лъчетерапия. Категорични са, че може да служи за пречистване на въздуха и водата, когато в тях има завишени количества на радиоактивни елементи. Затова в Япония, например, където има подобно находище, след аварията в Фукушима, този минерал влиза в широка употреба. Как стои въпроса в България? Той експлоатира ли се достатъчно този минерал? Той се експлоатира безобразно. Защо? Ами защо го използват? Защото го използват не за цели, които носят ефект, а го използват за строителен материал, да кажем. Правят си кошари, зимници. Клиноптилолитът има широко приложение в селското стопанство, в производството на перилни препарати, в хранителната промишленост. Друго негово приложение, което се използваше 80-те-90-те години, е като в оранжериите, като започви, в които се отглеждаше домати, краставици, които изкупуваше Балкан турист, цветя. Съвременните учени не отричат качествата на родопското чудо. Съветват обаче да сме малко по-предпазливи в употребата му. Свойствата, които са изучени на клиноптилолита, действително са доказани, но става въпрос за лаборатории, за лабораторни условия, за стерилни обстановки, за действително едно гонено и контролирано качество, което се постига в лабораториите, а не в гаражи.